Показанията на самоубилия се Чочо срещу Марио Любенов Заека не могат да бъдат използвани в съда. Стойчо Стоев, на чийто разказ се крепи цялата история за отвличането и убийството на Мирослава от Перник, няма доказателства на стойност, защото са взети в отсъствието на съдия. След едноседмично мълчание. Това съобщиха от прокуратурата в Перник, започва Код криминално. Аз съм Майя Костадинова. Добър вечер. 3 години и 6 месеца затвор за Фаим Чулушев, бившият заместник външен министър, беше осъден заради поискан подкуп от 25 000 евро за връщането на откраднат автомобил. Решението на съда не е окончателно и подлежи на обжалване. Труп на мъж е открит в реката край шуменския град Смядово. Тялото е на 42 годишен мъж от града. Експертиза ще установява причините за смъртта. Тази вечер в Код криминално. Професор, доктор на медицинските науки, е бабата, която даде 70 000 лева на телефонните мошенници. Близките на изчезналата Сабрие от Русе подозират, че тя е отвлечена от просешката мафия. Обрат в делото за екстрадиция на сочения за наркобос Васил Маникатов. Марио Любенов Заека с обвинение за участие в убийството на Мирослава от Перник. Трети човек замесен в отвличането на Мирослава от Перник. Все още информацията не е официална. За нея се съди от почерк в едно от писмата на момичето до неговите близки. Според графолози има почерк на трети човек. Разследващите за сега мълчат. Междувременно Пернишкият окръжен съд постанови най-тежката мярка за Марио Любенов – задържане под стража. Така Марио остава в ареста до 26 януари, когато адвокатите му ще обжалват мярката му пред Софийския апелативен съд. Марио Любенов се яви на 2 пъти пред съда днес. Сутринта се разглеждаше искането за удължаване на срока за психиатричната експертиза, която е във връзка с разследване срещу него за изработване на фалшиви пари. След съдъща и съдът удължава срока за изследване на обвиняемия Марио Любенов с 20 дни. Възможно ли е някой толкова добре да симулира симптомите на това тежко заболяване, че да заблуди включително и вас, добрите специалисти? Когато направим една много сложна, много детайлна оценка, този риск се свежда до минимум. В залата беше и майката на Марио. Болен ли е сина ви? Болен е, да. Има много съмнения за не, това. Не, болен е. Значи не е институция една, която е потвърдила всички тези неща. И не са от вчера, не са от 6 месеца, не са от последната половин година. Значи неща. Но той е криминално проявен и е много удобна една такава диагноза. Не, той от 2009 има тези заболявания. Сега е заподозрян и вече обвинен за едно много тежко престъпление. Убийството на едно дете. Как ще коментирате вие като родител? Винен за мен. За мен е невинен. Защо смятате така? Очевидно има някакви доказателства. Не, няма никакви доказателства. Значи самопризнание с бойли се достигат. Доказателства няма представени. То единствено, което е направено, то е пребит. Както и 2009-та и сега. Не познавате ли Чочо? Не, с когото... познавам, не познавам. А Борислав? Борислав го познавам, значи до толкова като съученик на Марио. Какви отношения бяха двамата? Поддържаха ли контакт? Отношения? Не, той Марио е семейен, има семейство и държи на семейството си и със семейството. В сряда вечерта е било повдигнато обвинение на Марио за отвличането и убийството на 17-годишната Мирослава. Не сме видяли нито един материал от досъдебното производство. Абсолютно нито един. Даже и постановлението за образуване. Освен това, това, което прочетох в кориците на днешното дело, изключително много ме притесни изненада, а то е, имаме доказателство, но не искам сега, искам на мярката това да го кажа, че той е взиман от органите на ГДБОП без постановление, без мярка за държане, 24-часовен. Да, извеждан от Цветинаум в началото на януари. Да, извеждан сега. Колко пъти е извеждан? 2 пъти ли? Това, което е обективно, е в кориците на това дело и е потвърдено от психиатрите в клиниката, че е изведен на 11 януари в 22 часа и е върнат на 12 януари. Като от неговите близки и от него знаем, че той е върнат с нараняване. След дни мълчание на разследващите органи, окръжната прокуратура в града реши да даде официална пресконференция. До някъде успя да отговори на многобройните въпроси около отвличането и убийството на 17-годишната Мирослава. Други обаче не получиха отговор с аргумента следствена тайна. Мирослава е отвлечена на 7 ноември. Момичето успява да се свърже с сестра си и казва, че е похитена. Има написани инструкции, които трябва да изпълнява. Този лист хартия е предаден на органите на МВР
в който е отразено, че получаването обратно на Мирослава от нейните близки се поставя под условия, а именно даване на откуп в размер на 250 000 евро. Като искането е откупа да бъде предоставен в банкноти от 500 евро. Същевременно в това писмо е отразено да не се иска съдействието на полицията, тъй като връщането на Мирослава няма да бъде осъществено, а същата ще бъде убита и ще бъде получена на части от сестра си. Крайният срок за откупа е 4 дни. След това похитителите млъкват. Разследващите твърдят, че са разпитани над 40 души от криминалния контингент, но до Стойчо стигат едва средата на декември. Той доброволно сяда на детектора на лъжата. Същият не е могъл адекватно да даде отговор на предварително подготвени въпроси, които касаят начина на психологическото изследване и се получи пробив в самото разследване. Същият подробно е изложил обстоятелствата, при които е отвлечена Мирослава, включително какво се е случило с нея, кога и къде се намира укрит трупа й. Мирослава е удушена. Съдебно-медицинската експертиза показва малки кръвонасядания, но не и тежки травми по тялото й. Липсва и сексуално насилие. По случая са назначени над 10 експертизи, които ще дадат отговор как точно е било убито момичето. Ден след разпита на Стойчо, той се самоубива в присъствието на полицай. Стойчо Стоев е осигурил достъп до жилището си и се е наложило прекъсване на токово захранване. След това е поискал да ходи до туалетна и се е чул изстрел. Стойчо посочва Марио като убиец на Мирослава. Показанията му обаче не са направени пред съдя и до някъде това ги прави невалидни. Достигането до Марио не само на базата на показанията на Стойчо Стоев, а и на проведени допълнителни следствени действия на базата на тези доказателства, при които са събрани веществени доказателства, които ще бъдат предмет на изследване и насочват и дават основание на прокуратурата да приеме, че имат отношение към извършеното престъпление. Марио и Стойчо се познават от фитнес зала, където тренирали. Общият им познат се оказва Борислав, който наследява няколко имота и солидна сума. Именно това се посочва като мотив за отвличането на 17-годишната Мирослава. Остава обаче въпросът, защо именно тя е жертвата. Тя е сестра на Елеонора, която е имала връзка с изненадващо забогателия младеж. Установено ли защо малко след като са поискали откупа, са убили Мирослава? Каква е логиката тук? Решението за убийството на Мирослава е взето още към момента на нейното отвличане. Към момента няма трети заподозрян за отвличането и убийството на Мирослава. Разследващите твърдят, че са работили по всички възможни версии. Включително и евентуално да има някой замесен от органите на МВР. Дали разследващите ще успеят да наредят пъзела и да дадат логични отговори на многобройните въпроси? Ще понесе ли някой отговорност за пропуските и грешките в разследването? И дали единственият обвинен ще може да бъде изправен пред съда, ако се докаже вината му? Отговори, които предстои да научим. За Код Криминално, Мариета Николаева. Мистерия по делото за най-новите килъри. Две от мишените на ромските барони са в пълно недоумение. Защо цар Киро, костинбродските бизнесмени Васил и Георги Горанови и Любомир Илиев са поръчали убийствата им. Лидерът на Евророма Цветелин Кънчев и председателят на ромския съд Христо Върбанов и Цопапата твърдят, че са научили заготвените срещу тях покушения от медиите. Според прокуратурата обаче ромските барони са планирали три покушения, едно от които на прокурора Олег Янев. За верата заготвените атентати изумила лидера на Евророма Цветелин Кънчев, който от години връждува с рода на Кирил Рашков, но е на път да се сроди с един от обвинените – Любомир Илиев Къдравия. От тримата задържани за атентатите само Къдравия остана в ареста и само за него съдът има доказателства, че е планирал убийствата. Няма обяснение в интерес на истината. Нещо не ми се връзва. Какво?
По цялата верига нещо не ми се връзва. Мотиви да не ми се връзват. Не може Къдър Вие да бъде такъв, толкова хладнокръвен, аз да му бъда на гости през цялото време, той да ми е мислил нещо, не ми се връзва и не го вярвам, честно ви казвам. Другият набелязан от ромските килъри, Христо Върбанов, папата, призна само за старата си връжда с цар Киро. Отрече, че е натопил или изнудвал Васили Георги Горанови за пари. Отказа да обясни дали познава грузинеца, нает да изпълни поръчката. Нямам никакви обяснения. Не мога нищо да ви дам така, защото не съм разпитван още и не съм запознал с материалите. Не знам защо цар Киро е тръгнал този начин срещу мен. За мен, ако идва нещо пряко от някого, той е един от влиятелните хора в държавата и вярвам, че това може да бъде само цар Киро. Разследващите обаче твърдят, че са предотвратили заговора на ромските барони и имат няколко свидетели, които са чули с ушите си подробности за планираните убийства. Задържаният в Пловдив Кирил Рашков трябвало само да финансира кървавата поръчка. С Кирил Рашков не сме в добри отношения, поради това, защото неколкократно аз и при вас и в медиите съм казал, че този човек е много опасен за държавата. Все пак съм човека, който ги е разобличавал, че са му провъзгласили се монарси, задавал съм неудобни въпроси. Тук вече може да се откри някакъв мотив да имат те. И все пак, за да има подготовка за убийство, трябва да има и мотив. И Върбанов и Кънчев чакат да бъдат разпитани по случая. Двамата, заедно с Димо Станчев, са подсъдими за изнудването на бившия директор на гражданска защита Никола Николов. Прокуратурата твърди, че те са поискали да плати 250 000 евро, за да не бъдат оповестени в медиите компромати срещу него. За Код Криминално, Румяна Попова. Обрат в делото за екстрадиране в Гърция, насочение за наркобос Васил Маникатов. Причината – лош превод на европейската заповед за арест от гръцки език. Затова Софийският апелативен съд отложи заседанието, на което трябваше да се реши дали Маникатов да бъде екстрадиран. Магистратите поискаха заповедта за арест на Маниката да бъде преведена отново, тъй като приложения превод е неясен и противоречив. От него не ставало ясно точно какво е извършил Маниката и кога. За Маникатов и защитата му е пълен абсурд заповедта на гръцките власти, които според първоначалния превод го искат заради това, че е продал хероин на сръбкиня, която е заловена с дрогата в южната ни съседка. Да допустим, че има извършено престъпление между българи и сръбкиня. Какво е точно гръците? Ами тя го ги продава в Австрия, полкилограм, половина в Италия. Какво трябва да карат на сега ли? На практика Гърция го издирва още от 1996 година заради трафик на дрога. През по-голямата част от времето обаче той е бил зад решетките. Като се каже едно магаказва и постоянно всичко на мен трупа. Фанат някой после, десна ръка на Маникато фанат, друг десна ръка на Маникато съм затворил от 2004 година. И всичко предписваха на мен тук. Маникатов се надява да бъде освободен, най-вече защото има натрупани дългове поради откупа, който трябваше да плати на наглите след отвличането си. Те първо бяха 1 милион евро, после паднаха на 500 хиляди евро и не платихме 250. Точно 241 платих. А на заем откъде взехте? Еми от хора, има записни заповеди. Те са даже в прокуратурата всички заповеди записни. Те са около 220-230 хиляди евро между заемени. Как ще ги връщате тия пари? Еми как да ги вършим, като лихва им правят? Айде, хората са ми казали, не ти искаме лихви, нали? Лихви не ми взимат за това, но аз тези пари ги върна. В края на миналата година той бе освободен от затвора, след като излежа 8 от 10 години, отново за наркотрафик. Дни по-късно отново го задържаха заради европейската заповед. Не искам повече да карам по този път, искам да си при семейството, да си почна нещо работа и да се взема с глупости. Маникатов е сочен като един от основните снабдители с дрога на южната ни съседка Гърция. Той обаче твърди, че обвиненията са смешни, най-малкото заради продължителния престой по затворите. Време е достатъчно да бъде забравен от всички и прескочен в големите сделки. За Код Криминално, Ирина Жерева. Професор, доктор на медицинските науки, директор на бившия център по нуклеарна медицина и лъчетерапия в Благоевград. Това е 80-годишната лекарка, която преди два дни брои 70 000 лева на телефонни измамници. Потърсихме я на адреса и в София. Тази кооперация в центъра на София живее професор Елена Шейретарова. Семейството на професор отказа да говори пред камера. Майко, отминаме. Вижте,
Факт е обаче, че мошенниците не признават колко си образован и колко не. Позванили на Елена Шеретарова във вторник. Мъжът се представил за сина и обяснил, че е блъснал човек. Така само за час тя изтеглила 30 000 лева в брой от личния си банков агент. Обяснил му, че парите й трябва, за да си купи вила. Мошенниците се усетили, че професора има пари и поискали още 20 000 евро. Общо 70 000 лева са предадени от 80-годишната докторка на лъжците на ето тази пешеходна пътека. На първия мост на Перловската река на столичния булевард Васил Левски. Случката показва, че докато има вярващи потърпевши, могат да бъдат и професорите. Шеретарова от хората раздавали научни степени и звания у нас. Тя е дългогодишен председател на Комисията по медицински науки, която се занимава с рентгенология, нуклеарна медицина, лъчелечение, радиобиология и радиационна хигиена. Кои са извършителите и колко са жертвите на телефонните измами през миналата година? В студиото е Стефан Попов от сектор престъпления срещу личността в криминалната полиция. Добър вечер, господин Попов. Добър вечер. Как си обяснявате това, което за пореден път се случва? Какво да ви кажа? 70 000 лева от жена на 80 години, при това изключително добре образована. Значи измамиците разчитат точно на това нещо. Разчитат на възрастта на своите жертви. Въпреки цялата тази медийна кампания, която е, тези измами продължават. Да, нам общо взето отбелязваме намаление в регистрираните такива престъпления, но ето вие сами виждате, те продължават. Как си го обяснявате? Това наистина е една изключително интелигентна жена, доктор на медицинските науки, професор, човек, който е раздавал едни от най-високите научни звания в България. Как е възможно тя да бъде заблудена? Какво точно са и казали измамниците по телефон? Аз си го обяснявам лично с стреса, при който са подложени тези хора. Какво сте казали по телефона? Значи схемата е от няколко години, това е стандартна. Обажда се момче, което плаче, представя се за сина и казва, че е блъснал пешеходец, загинал е, задържан е и в този момент друг човек дърпа телефона, представя се за адвокат и казва, че трябва да се плати някаква сума. Конкретният случай обаче, те поискали ли са точно определена сума или... Конкретно случай те искат колкото може пари. И започват. Тръгват от някаква цифра, грубо казано пазареце, докато стигат примерно в случая 30 000 първоначално. 30 000 лева? Е, от колко са тръгнали, че да стигнат до... Не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа, просто стигат до тази цифра. Жената явно усеща, че е склонна. Тя ги дава тези пари. Тя отива преди това в банка. Нека да подчертаем това. Точно така. Изтегля парите и ги дава на напълно непознат за нея човек. Дава ги там на тази пешеходна пътека, която ние посочихме. Прибира се вкъщи. Което е доста близо между другото до дома и това не я ли притеснява под някаква форма? Все пак те могат да разберат и къде живее. Явно не. Не. Ние притеснява. Не. Те общо взето не знаят къде живеят жертвите. Това е напълно случайен принцип. Защото вчера има един случай, жена във Варна, която отново е дала 5000 лева. И той ги е предала в входа на жилището си. Измамниците хващат, грубо казано, телефонния указател и въртят. Те не знаят къде живеят техните. Нови или стари? Записи. Те не знаят къде живеят техните жертви. Те даже от тях разбират горе-долу къде живеят и изпращат така нареченото муле. Това е друг човек, който взема парите и реално осъществява връзката с тях. Се върнем в случая. Жената тегли 30 000 лева. Предава ги на един или на двама, на колко беше? На един човек. И се прибира в къща. Плюс човек качва ли се в някакъв автомобил? Тя видяла ли изобщо? Не. Тя му ги дава. Казва, това са парите. Бил ли маскиран? Не. Не. Бил е с шапка. Бил е с шапка. Да. Тя успя ли да си спомни как изглежда горе-долу? Не мога да ви дам повече подробности от случая, тъй като е все още много прес. Това. Какво се случва след това? Тя се връща вътре в къщи. Тя се прибира в къщи. И телефонът звъни отново. Точно така. Телефонът звъни отново и казва, че трябва да бъдат дадени още пари. Усети ли явно, че тя разполага достатъчно финанси? Няма проблем да разполага с тях по всяко време. Те питат каква сума може да даде и тя казва, примерно, в случая както е 20 000 евро. Това е втората сума. Повторно отива. Повторно отива, изтегля сумата и я предава пак на. Много странно звучи. Как можеш да изтеглиш 70 000 лева за в разстояние на колко време? Един час? Има ли един толкова. Час? Някъде горе долу толкова. В разстояние на един час да изтеглиш 70 000 лева от банка и на без нас, проблем. И на нас ни е много странно. Личният банков агент ли е причината? Колегите все още работят по. Колегите работят точно и по този случай, как е изтеглила такава сума за толкова кратък период. Тъй като по закон тя няма право да изтегли такива пари, ако ще да има и три лични агенти. Точно банк, така. Нали така? Да.
Добре, трябва ли според вас банките под някаква форма да в подобни случаи да съдействат на органите на реда? То е ясно, че няма да дигнат телефона и да звънат на 112. Разбира се, ще трябва да съдействат. Най-малкото, което те виждат възрастен човек, който идва понякога силно афектиран и притеснен и заявява някаква значителна сума за изтегляне. След толкова много медийни кампании, редно е, според мене, банковите служители да разговарят с тези възрастни хора, все пак да им обяснят, че има такива схеми на измама и евентуално да се свържат с техни близки, ако те не са могли да се свържат и да помогнат. Тук е момента да кажем, че това е най-голямата измама от 70 хиляди. Има ли обаче измами? Това е една от най-големите измами. Не може да кажем. Има ли други подобни измами с десетки хиляди лева? Има, разбира се, да. Нека да дадем пример. И последната измама беше края на миналата година. Тя беше на стойност около 10 хиляди лева. 10 хиляди лева. Да. Над 10 хиляди лева има ли? Има, да. Колко? 50? Ми има по 30, по 40. Всичко това от възрастни хора? Точно така. Това са от възрастни хора. Във всички случаи ли парите са теглени от банки? Не. Много случаи даже има и куриозни моменти, които след случката децата на потърпевшите казват, че не са имали пари да си платят ток, а родителите са дали някаква доста сериозна сума, за която те не са и предполагали, че има такива пари. Къде са ги съхранявали? Вкъщи? Вкъщи. Дюшеците. В дюшеците. Добре позната стара схема. Какъв е броя на телефонните измами за миналата година? За финал, за да за тези, отново които... да акцентираме върху това и да припомним, че не трябва да се връзва никой на тях. Регистрираните при нас за миналата година телефонни измами са около 260. Което е с около 10% имаме спад за разлика от 2010. Ми разкрити са около 20% са разкрити, но малко ще ви заблуде с тази цифра, тъй като при нас за разкрито се води престъпление, когато има подигнато обвинение от прокуратурата. Сама разбирате, че този вид престъпление е малко по-труден. По-трудно се доказва. Да, по-трудно се доказва, така че голяма част... ефективни присъди, освен това. Точно така, и голяма част от случаите са още в съдебно заседание. Друга така, част че... от тях изобщо няма и да стигнат до... Надявам се, колкото може повече от тях да стигнат, така че... И ние така се надяваме. За да можем поне да ограничим този вид измами, тъй като са много неприятни. Добре, само да едно изречение, за да завършим. За възрастната жена от Варна вчера, отново ли е била същата схемата? Отново тя е дала 5000 лева. Така, да. Пак не е близък роднина. Пак блъснато дете. Да. За какъв се представи измамникът в нейния случай? Доколкото се спомня, мисля, че пак за адвокат. Пак за адвокат. Да. Типична схема. Явно хората не се съмняват, че адвокатите искат пари. Какво да ви кажа? Аз лично съм разговарял с жертви на такива престъпления и ми е било винаги много странно, тъй като имаше един случай, в който жертвата на престъпление на измама беше споделила, че тя е гледала, запознала се, знаела за този вид измами. Никога не е разчитала, че тя ще бъде жертва. И в момента, в който ѝ се обаждат, тя просто казва, аз в плахата, което е в стреса, което въобще не обърнах внимание. А какво каза професор Шейра Тарова, която вчера даде тези 70 000 лева? Какво ви каза на вас? Защо ги е дала? Притеснение за сина си. Щяла ли да даде и още? Не мога да ви кажа тук. Може би, според мене, все пак два пъти е дала. Сигурно и трети път. Може и трети път да е. Звучи страшно. За съжаление, да. Много ви благодаря за този разговор. И аз ви благодаря. Кои са извършителите и колко са жертвите на телефонни измами, вече успяхме да разберем. Продължава издирването обаче на 44-годишната Сабрия от Русе. Подробностите след малко. Код Криминално продължава след минути. София вече няма нито един радар. Защо и какъв ще е резултата? Заместник началника на столичната пътна полиция Иво Писанов е в студиото. Добър вечер, господин Писанов. Добър вечер. Каква е причината София да е първенец с премахването на радарите? Смела постъпка? Да, но не всички радари. Премахнахме стария тип радари и останаха само радарите, които са с камери. Причината би трябвало да е ясна на всички, тъй като много се злоупотребяваше с това дали са старите радари, пътните полицаи рекетират, образно казано, участниците в движението, докато с радарите, с камери няма такава възможност. Елиминиране въобще допира между пътния полицай и нарушителя. Човешкият фактор го няма. До нула сведен, да.
А когато нямаме допир между пътния полицай и съответно водача, не можем да говорим за корупция, за корупционно поведение и въобще за корупционна среда. От колко време всъщност ги няма тези? От средата на миналата година. От средата на миналата година. От май месец... Резултата по-малко оплаквания от корупция или повече? Ми по-малко, определено са по-малко оплакванията от корупцията. За корупция. То точно. Аз пак ви казвам, няма го допира между пътния полицай и водача. Когато говорим за скорост, естествено за нарушения, свързани с скорост, в същото време страшно много активизирахме пък работата на тези коли, които са оборудвани с радари, с камери, а и резултатите в... С мобилните радари. С мобилните, всъщност, да. И резултатите не са по-малко, отколкото за предходния период. Но тук вече нещата са различни. Колко са автомобилите с мобилни радари? Към момента в София 5. В София са 5. Достатъчни ли са те? Не, разбира се, не. Още много има какво да се желая, но пък трябва да се съобразяваме и с финансовите възможности. Към момента имаме 5 автомобила, имаме уверенията, че в съвсем скоро време ще ни бъдат предоставени още 2 такива радара мобилни, т.е. автомобилите ни ще станат 7. Имаме, разбира се, и 3 стационарни радара, те са всеизвестни. Имаме желание да сложим още много. Общата бройка, ако не се лъжи, е 23, тъй като на базата на анализа, който сме направили... От 3 на 23 ще трябва доста годинки да минат. Не, от 3 на 26. От 3 на 26? Да, 23 нови. А за какъв срок сте си го поставили като амбиция? Като амбиция, ако може да стане веднага, било най-добре. Да. Само, че не зависи от нас, както ви казах, и обстановката, и кризата, и всичко си оказва своето влияние. Мисля, че до края на годината ще се умеем да монтираме в София още 2 стационарни. На кои места ще бъдат другите 2 поставени? Ами, нека да го запазим на края. Кои са обсъжданите от вас варианти? Би, не бих искал да ги казвам тук всичките и да ви отекчавам. Защо? Крайна сметка. Не, няма да ни отекчавате. Даже искам да кажа, че всички ще слушат много внимателно. Добре, аз мога да ви кажа това, което сме направили като анализ на околовръстното. Все още има места, на които би трябвало да се монтират радари за контрол на скоростта. На булевард България има, на Вазов. Много са местата, на Царица Йоана, на Сливница. Естествено, на всичките контролно-пропускателни пунктове също би било редно да сложим такива технически средства за контрол. Къде е най-вероятното място, на което бихте сложили? Околовръстното, може би? На околовръстното булевард България. Ще сложим на България. Да. Въпреки че на околовръстното вече има в една от... Има на околовръстното, около цяла София. Mm-hmm. То е много голямо. И това, че има близо до Бояна, че има така камера, си оказва своя ефект, макар и превантивен, ако щете. Много спаднаха нарушителите там, които бяха в началото, бяха хиляди на седмица. Сега в момента сме ги свели до стотици. На седмица. Да, това е в пъти. Всички ли получават фишове? Електронни фишове, да. Абсолютно всички със снимката си. Да. Тук сме виждали в студиото от там, който е радара, е всъщност доста ясно и всичко се вижда. Няма проблем. Черно-бели, разбира се, но... Еми да, няма никакъв проблем за това. Но се вижда достатъчно мотори с над 200 км в час, това е което последно бяхме забелязали. Да. На каква скорост засичат тези радари? Имам предвид колко километра над допустимата. В зависимост от това как бъдат настроени, засичат. Как ги настроявате вие, за да е по-реално да обработвате резултатите? Едва ли ги засичате от 1 км нагоре, тъй като това е? Да, безсмислено е да се сложи, примерно, с 10 км превишение, към сегашния момент говоря, да се засича и да се изпраща, съответно, и да се издава електронен фиш, тъй като самата санкция е прекалено малка, самата разлика, самото превишение е малко, към момента са настроени на 30 км отгоре. Над 30 км от допустимата. Да, 30 км превишение става. 30 км превишение от допустимата скорост. Това е навсякъде. Да, но това е един параметър, който ние го променяме. Да, да не сме сигурни, че от утре може до 29 км отгоре. Да, да караме се. И да няма. Мобилните радари, с тях ли е същото положението? Ами мобилните, тези технически средства, които са разположени в колите, те не са само радари. Това са камери, които имат и радари. Те могат да работят за абсолютно всички нарушения по закона за движение по пътищата. Разбира се и скорост. Ние правиме, всеки ден излизат тези коли. В някои от случаите правиме тематични операции, т.е. те излизат тематично само за скорост или излизат тематично само за червен сигнал или за други нарушения и работят във всяко едно направление. Намаляха ли жалбите срещу снимките от тези стационарни камери? Спомням си в началото, доста хора се опитваха така
Не, може би беше просто някакъв медиен шум, защото аз ще ви кажа за миналата година, за 2011 година, имаме 30, близо 32 000 електронни фиша издадени. Като тези 32 000 електронни фиша, 30 000 са само за второто 6 месеца, естествено. Спрямо 4 000 за 2010. Защо така? Но тези промяна в организацията на работа. Но тези 32 000 електронни фиша, които има издадени, имам, мисля, че не бяха повече от 30, тези, които са обжалвани. Не повече от 30. Колко от тях сте минали всъщност? Нито един. Нито един. Да, в съда няма отменен електронен. Защо толкова скромно казахте промяна в организацията на работа? Да ви поздравя, действително, новото ръководство. Явно сте успели да стегнете с шофьорите и да ви следите все по-стриктно. Това е нашата цел. Аз мисля, че още в първите дни го обявихме, че целта ни е пътната полиция да не е враг на шофьора. И естествено шофьора да не е враг потенциален на пътната полиция. За нас много, много по-добре би било, ако няма заснети нарушения. Не е целта да гоним нарушенията. Нашата работа би трябвало да се отчита с броя на жертвите и броя на пострадалите. Ако там имаме спад, значи си вършим работата. А не ако имаме увеличаване на наказателната дейност. Ще спазите ли така един от плановете, които имахте, да местите тези стационарни радари в различни празни кутии? Да. На територията на София. Не само на територията на София, това важи за цялата страна. Няма ли да създаде трудности с метрологичния контрол, който се извършва на самите камери? Не, просто е необходимо да се направи такъв метрологичен контрол, което не е проблем. Самата сума, която е за пускането в действие при преместване на камерата, не е голяма, така че каква не е никакъв проблем. Мисля, че 15 или 20 лева. 15 или 20 лева, за да преместите, например, да. А за да си го представя, тъй като съм лаик в тази сфера, кажете ми, радара, който е на Орлов мост, може ли? Не, този на Орлов мост конкретно не. Да, знам, че той ви е най-ценен, да, най-много си го обичате. Ами да, аз за това мога да ви кажа нещо, което пак е като постижение голямо тази година, миналата по-точно, 2011 година. Там нямаме регистрирана скорост повече с надвишаваща 50 км в час. Допустимата. За сметка на 2010-та, където за имаше вас, много. За вас така е похвала и постижение, ама за шофьорите, питате ли? Защо? Значи да ви кажа, не са недоволни хората от това нещо. Хората го възприемат много добре. Да, недоволни са тези, които системно нарушават закона. Но особено при задръствания. При задръстванията да нарушават закона, да минават да със скорост. Да се движат в бус лентата, например. Ами нарушаване на закона е. Но сега никой не се движи в бус лентата. По този начин няма градския, да, сме участи дори в задръстването. Градския транспорт пък се облегчава. В смисъл такъв, да, много хора пътуват с личните си автомобили или служебни, естествено, но пък много повече са тези, които пътуват с градския транспорт. Защо трябва едните да са ощетени за сметка на другите? За миналата година има ли издадени фишове, така и актове, наказателни постановления срещу шофьори на НСО, например? Има. Не само на НСО. Има доста електронни фишове, които са издадени срещу служебни автомобили. На депутати? Не, служебни автомобили, напред на МВР. На МВР, НСО, да. Също така и на МВР? Да. Кого глобихте, кажете? Похвалете ами се с ВИП. Не. Глобения защо от вас. Министъра, глобявали ли сте го сега? Защо да е необходимо да го глобиме в закона за МВР, както в закона за движение по пътищата, така и в закона за административните нарушения и наказания, е написано кои автомобили при какви условия могат да нарушават. Тоест, това са служебните автомобили, които са с съответно включени светлини и звуков сигнал. Това са автомобилите, които изпълняват оперативни задачи, в този смисъл автомобилите на НСО също. И тези, които извършват нарушенията при крайна неизбежност. И това е, да. Обикновено с какво се оправдават шофьорите на НСО, когато не са включили светлиния и звуков значи, сигнал и бъдат засечени? Когато има издаден радари такъв електронен фиш, се прави обстойна проверка на това при какви условия е извършено нарушението. И дали това по смисъла на задне нарушение вече наистина. Така че няма проблеми. Не се страхувате да ги глобявате? Да глобявате ами, хора когато, от вас? Ами когато те не са изпълнявали служебни задължения, а са били с тази кола, най-малкият им проблем ще бъде това, че имат санкция от 20 лева или 50 лева електронен фиш. Проблема ще им вече бъде много по-друг. Звучи много добре. Ни да, мога да кажа и още нещо. Такова отношение има и към гражданите, към обикновените граждани, защото има не са малко случаите, в които при крайна неизбежност извършват хората нарушения. Елементарно ще ви дам да кажем, когато
бъдещия баща вози майката родилка, която може и да роди в колата, той няма да се съобрази. Естествено ще се съобрази да запази живота своя и на всичките останали, ако предостави всичките необходими документи от болничното заведение, че тя е прията в този час, тази минута по спешност, така нататък. Закон за административните нарушения, наказания, член 8 ми дава това право. И ние го правиме. Човешко е. Добре, много благодаря за този разговор. Успех през тази година. Код Криминално продължава. След минути останете с нас. Все още не е открита Сабрие от Русе. Момичето изчезна на 20 декември. Информацията за това дойде вчера на електронната поща на предаването. В Код Криминално съобщихме, че жената е в неизвестност от близо месец. Докато полицията смята, че момичето е решило да напусне дома си роднините и подозира, че тя е била отвлечена за просия и се страхуват от най-лошото заради болестта и епилепсия. Вече месец близките на 44-годишната Сабрие Ебазерова нямат никаква вест за нея. Жената изчезва безследно вечерта на 20 декември миналата година от автобусната спирка до дом майка и дете в русенския квартал Дружба. Излезе да изпраща нашия Войчо на тази спирка. Около 5:30 автобуса минава. Качва се Войчо ми в автобуса. И оттам нататък нямаме никаква следа за нея. Никой не е виждал. Сабрие живее заедно с сестра си. Когато не се прибира до 20 часа, разтревожената Инджел започва да обикаля района, за да я търси. В издирването се включват и роднините, но без резултат. За изчезването е уведомена полицията. Още на следващия ден, 21 декември, ни подадохме сигнала. До сега няма нищо. Роднини, близки, следващия ден полиция, болници, няма я. Както е домашно облечена, търсим я навсякъде, но... И полицията просто за тях един вид тя си тръгнала сама. Ние сме обиколили. Тук насякъде, изграда, вилните зони. Просто няма и няма. Близките са притеснени най-вече, защото Сабрие има сериозни здравословни проблеми, а когато излязла от дома си, не е взела със себе си лекарствата, които пиела за диабет и за изкаран преди време инсулт. Нито пари, нито документи, нито лекарства. Абсолютно нищо. Жената е болна от епилепсия, прекарала е мозъчен инсулт, последствие леко накуцва. До сега никога не се е случвало да отсъства от дома си за повече от 2-3 часа и това тревожи семейството й. Тя не би тръгнала с непознат човек. Това е със сигурност. Значи последно, когато Войчо ми е видял, тя е говорила с някаква жена, но той не може да каже коя е, що е и каква е. Защото я вижда в последния момент, когато тръгва автобуса. Роднините подозират, че Сабрие може да е отвлечена с цел просия заради накуцването си, като не изключват и възможността да е изведена извън страната. Ами най-вероятно, пак ние си мислим за това, но няма друго обяснение. Ами това, че ако е нещо друго, тя естествено ще излезе с някаква подготовка, няма да е без нищо. Не може да изкара дълго без лекарствата, които пи. За сега от полицията нямат резултати от издирването на Сабрие Ебазерова. Тя бе обявена за издирване в интернет страницата на МВР Русе, където е описано, че е с къса червена коса и пъстри очи, а при изчезването си е била облечена с черен кожух, кариран панталон и бели маратонки. Колкото повече време минава, толкова повече семейството и губи вяра, че ще види отново Сабрие. От ден на ден надеждата, и понеже тя е без лекарства, едва ли някой, който ще се погрижи да й дават лекарства. И аз губя надежда. Губя е в такъв смисъл, че може и да не е жива, когато я намерим. Ако я намерим въобще. За Код Криминално, Емил Димитров. 8 души са задържани за кражба на 3 км телефонен кабел край Албена. Жиците са били изнасяни в продължение на година. Нефункциониращият кабел е бил положен по трасето Албена-Кранево. 15-годишен младоженец от Благоевград направи опит да се самоубие с успокоителни, след като родителите му не са харесали любимата. Момчето е от ромски происход и си взел 13-годишна булка преди 4 месеца. Родителите им обаче не били съгласни да има сватба. Сигналите си до нас изпращайте на адрес kodkriminalno@btv.bg. Ще бъдем заедно отново в понеделник от 20 часа по BTV Action. Спокойна вечер!